Добро утро, прекрасна душа! Днес е ден трети от нашето 21-дневно пътешествие. Сутрешна практика, любов и освобождаване. Днес ще работим с една от най-лечебните сили. Приемането на миналото. Миналото е нашият учител. То не може да се промени, но ние можем да променим отношението си към него. Когато приемем миналото, освобождаваме себе си от тежестта му и правим място за радостта и лекотата на настоящето. Намери си сега удобно местенце, седни или легни в удобна поза и затвори очи. Вдишай дълбоко. Издишай бавно. И с всяко вдишване усещай, че приемаш. А с всяко издишване усещай как освобождаваш. Как освобождаваш товара на миналото от плещите си. Сега повтаряй след мен с думи, с усещане. Аз, кажи тук своето име, съзнателно или несъзнателно анулирам всички ненужни и негативни мисловни модели, които съм създал в подсъзнанието и съзнанието си. Изпълвам тези места с любов. Приемам грешките си. Приемам миналото си. Вече няма място за вина и за срам в мен. Пускам тежестта на старите спомени. Прощавам на себе си. Прощавам на другите. Знам, че всичко, което се е случило, ме е довело до този момент. Сега избирам да бъда благодарен за уроците. Съзнателно или несъзнателно анулирам всички препятствия, които ме задържат в миналото. Сега избирам пътят ми да се отвори със светлина и любов от висшата сила. Аз съм в любов. Аз съм в безопасност. Аз съм в баланс. Всичко, от което се нуждая,
ми се предлага с любов и в точното време. И аз го приемам. Приемам го с благодарност, с отворено сърце. Днес съм изпълнен с мир и прошка. Обичам да обичам. Обичам да бъда обичан. И колкото повече обичам себе си, толкова повече любов имам да давам на другите. Давам и получавам любов свободно и с лекота. Привличам в живота си хора и отношения, които са изпълнени с любов, хармония и доверие. Винаги мога да общувам открито и ефективно. Отнасям се към себе си с уважение. Измивам тялото си с позитивни послания. Аз съм любов. Аз съм светлина. Аз съм свободен. Благодаря ти, че избра да пуснеш миналото и да приемеш себе си напълно. Носи този мир в сърцето си през целия ден. Ти си обичан. Ти си достатъчен. Ти си свободен и си подкрепен. До утре, прекрасна душа. Светлината в мен познава светлината в теб.